Добро утро, Соня, вали дъжд в... Дъждовно е, не знаем напред ли е назад ли, но е дъждовно. Времето се развали и след референдума. Беше слънчево до този момент. Абсолютно никакъв изход от референдума. И двете страни обявиха победа. Не е ясно кой печели. Зоран Заев обяви, че мнозинството от македонските граждани са гласували за промяна на името. Всъщност данните показват, че 600 000, около 600 000 души са гласували за промяна на името на Република Северна Македония. Над 90% от излезлите пред урните гласуваха, избраха отговорът за. На въпроса подкрепяте ли членство в Европейския съюз и НАТО, с промяна на с приемане на договора между Република Македония и Гърция. Избирателната активност е ключа всъщност за изхода от този референдум. Малко над 36% се явиха пред урните, за да бъде признат за валиден референдум според македонското законодателство. Знаете, е необходима избирателна активност над 50%. Проблемът след този референдум е всъщност интерпретацията на резултатите. Според Зоран Заев, мнозинството от македонските граждани са казали за Европа, за НАТО, за промяна на името. От опозицията обаче, от ВМРО, от ДПМН, съобщиха, че договорът е отхвърлен. Не му е дадена зелена светлина, македонците са застанали на страната на историята и отказват да приемат името Република Северна Македония. Какво условие постави Зоран Заев след изборния резултат? Ще се бъдат свикани предсрочни избори, ако ВМРО ДПМН не признае резултатите. Какво казаха след изборния ден и Заев, и лидерът на опозицията? Вижте в репортажа. Усмивка на лицето и скандиране в негова чест. Това бяха първите публични моменти на Зоран Заев след вота. Въпреки това, бъдещето на Македония остава също толкова неясно, колкото беше и преди началото на референдума. Сега, гласът на граѓаните, волята на оние кои гласа на овој консултативен референдум, треба да се претвори во политичка активност во законодавниот дом. Очекувам пратениците на ВМРО ДПМН да ја почитуваат демократската одлука на мнозинството од граѓани кои гласале, во спротивно нема друго. Ке треба да употребиме другата демократска алатка, а тоа значи предвремени парламентарни избори веднаш. А реакцијата на опозицијата след гласуването показва едно. Најверојатниот сценарий са предсрочни избори. Бројот на граѓани кои не дадоа поддршка на овој срамен договор, односно бројот на граѓани кои абстинираа од гласање или пак гласаа против договорот, е драстично поголем од оние граѓани кои гласаа за договорот. Факт е дека договорот со Грција не доби зелено светло, доби стоп од народот. Битката до конечна победа продолжува. Да сте ми живи и здрави. Македонија вечна и Македонија ќе победи. Пред парламента в Скопје привржениците на кампанијата Бойкотирам празнуваат. Покажам дека има повеќе верни синови од родници и предавници. Нема победници. Не, за жал, процедурата се оди натаму. Во собрание, тоа што е известно е, можеше да се види дека поголемиот дел од народот не се согласува и не е за. Тоа е известно, меѓутоа ништо не е решено. Нема за. Ние бойкотираме, нема за. Ние сме само Македонија. Заев каза, че ще свика предсрочни избори, ако ВМРО не признае резултата. Трябва ли да... Нема ни ВМРО, ни СДС. Само македонскиот народ што ќе каже. Всички те искат предсрочни избори, макар да признават, че изходът от тях не е ясен. Па, добро е да има избори, бидејќи тогаш ќе се види вистинската воња на граѓаните. Оти граѓаните не беа ни свесни дека ова што денес го прави Заев, ќе го прави. Всушност, гледате, сите народи во Македонија ќе имаат право во иднина со овој договор, само македонците ќе бидат граѓани на Северна Македонија. Какво би станало при едни предсрочни избори? Многу е тешко да се предвиди. Многу е тешко да се предвиди. Во овој момент, оно што за мене е важно е да овој процес кој што не го сметам за добар, се сопре и застане овде каде што, иако најавите за тоа се слаби. Ке се бутка со сета сила во собрание. Борите,
топката сега е в полето на парламента. Всичко зависи там дали Македония отново ще се върне пред урните за предсрочни парламентарни избори. Ако опозицията, депутатите от опозицията не одобрят конституционните поправки, свързани с промяна на името, Зоран Заев обеща предсрочен вот. За целта, за да минат поправките в парламента, е необходимо 2/3 мнозинство. А може ли да стане омагьосан кръг, ако направи предсрочни избори при отказ да се подкрепи в момента решението за името в парламента, пак да има мнозинство Заев, но пак да няма 2/3? Смисъл, следващия епизод явно е съвсем неясен след предсрочните избори, ако такива има. Резултатите от референдума показват едно нещо. За кампанията, за договора са гласували около 600 000 души, което, ако бъде направена разбивка на предишни парламентарни избори, е вот много по-голяма подкрепа, отколкото е получавала всяка една партия тук в Македония по време на парламентарен вот. Очакванията са, че при едни предсрочни избори Зоран Заев ще получи подкрепа. Дали ще събере 2/3 мнозинство, това наистина не може да бъде прогнозирано и е въпрос на политически игри в хода на кампанията. Това може да стане за свикването на предсрочни избори са необходими 60 дни след разпускане на парламента и очакванията са, ако се стигне до този сценарий, предсрочните избори да бъдат в края на ноември месец. Наистина е много важно не само всичко, което се случи преди референдума и какво ще се случва и след референдума. Тази подкрепа, която беше демонстрирана от европейски лидери, от представители на Съединените щати, да продължи. Важно е и какво се случва и в Гърция, където, знаете, премиерът Алексис Ципрас също срещаше опозиция срещу договора с Република Македония. Друг важен момент е анализ на резултатите. Как са гласували тези 600 000 души за? Кои са те? Дали мнозинството от тях са албанци, което допълнително би натегнало напрежението сред македонците, които са против смяна на договора, смяна на името на Република Македония? Да, благодарим ти. Албанците масово са искали смяна. Отвори се кутия с нови въпросителни и то доста сериозни след този референдум, без всякакво съмнение.